Здравейте! Ще ви разкажа за Петър. Като много българи, той е собственик на апартамент в София, но живее и работи в чужбина. Мечтата му е да има стабилен доход от наем, докато е далеч от дома. Но управлението на имот от разстояние може да бъде истинско предизвикателство. Късни нощни обаждания от наематели, неплатени сметки, спешни ремонти – всичко това създава стрес. Петър често се чувства претоварен, опитвайки се да жонглира с всички тези проблеми от хиляди километри разстояние. Управлението от разстояние наистина не е лесно. Но какво, ако имаше и друг начин? Начин, който да му осигури спокойствие и да гарантира, че неговия имот е в добри ръце, независимо къде се намира? Петър открива Управление БГ – професионални услуги за управление на имоти. Те предлагат пълна грижа за вашия апартамент в София. От намиране на надежни наематели и събиране на наеми, до поддръжката Управление БГ се грижи за всичко. С Управление БГ Петър вече се наслаждава на спокойствие и стабилен доход. Ако и вие искате да сте като Петър и още над 1400 клиенти на фирмата, вижте повече на линка.